Здравейте, скъпи зрители! Както казах в първото видео, в канала ще показвам процеса по изработка, поддържане на бонзаите от красула. Реших да направя това видео, в което ще покажа първата стъпка от дългия процес. Закупих си две красули, които към момента нямам в моята колекция. Едното, това е красула Ovata Hobbit. Другият вид е, малко ми е труден за изричане, ще се пробвам да го кажа. Това е красула Arborescens Undulatophila. Може да съм се объркал с произнасянето. Така де, това са двата вида, които реших днес да си закупя. Общо взето, в първата стъпка няма нищо сложно. Просто трябва да преместим тези сладурчета от малките саксии в по-големите саксийки тук. Предварително съм си подготвил в саксийките. Направил съм дренажен слой от начупени тухли керамиди за добро оттичане на водата. Така, следващата стъпка е да ги извадим от саксийките и да видим какво става. Ще разчисти тук малко горния слой. Да видим какво е положението надолу. Има ли коренчета, няма ли. Субстракт, който използвам в момента, аз съм си го забъркал. То е 3 равни части зеолит, керамзит и торф. Ще натъпкаме лекичко да оплътним и готово. А следващото. Отново пълним си саксийката на дъното с субстрат. Натъпкаме на слой лекичко. Ето, готово! Това е началото. Сега предстои да растат, да се подрязват, да се пресаждат, да се подрязват, да растат, да се пресаждат, оформяне. И така след около 10 години вече ще имаме прилично оформени бонзаи. Докато пресаждах, сигурно сте забелязали, че премахнах някои листенца. Сега ще ви покажа. От върховете на тези листенца, тук,
ще поникнат коренчета, които ще намерят път надолу към субстракта и от тях ще излезнат листенца, от които ще започне да расте новото растение. Поставяме ги така, пулверизираме леко и чакаме. Това е един от начините за размножаване, но по-нататък може да направя и видео конкретно само за начините, по които може да размножаваме красулите. Това е, скъпи зрители. Основата е положена и сега остава да следим процеса. До нови срещи и благодаря ви!